И здравейте, приятели! Аз съм Станислав. Днешното видео ще бъдем в моя красив басейн. Ето го, тъм-тъм-тъм-тъм. Обаче сега ще ви покажа и лайфхак как да се превърнете от пчелите. Ето, сега ще ви покажа. Вижда, мама ще ви покаже заедно с мен как се прави. Ви? Да, ето имам още. Ето с такова. Много е топло, внимавай. Маточина, но гледайте да е студена, защото иначе ще боли. Първо, ако искат... Тафо? После ли ще използваш кепче? А, мама ти те... Би-би-би! Хайде сега ви покажа. Айде, искате сира първо, знам. Така че, скъпи приятели, първо ще има сир. Ето. С дрехите ли? С дрехите-то. Мамо, вие ме пазете от пчели. Приятели, не ми казвайте, че съм бебе, знам. Знам, ще да сложим листата от и гледайте, 3, 2, 1. Але, але, але. Искаш ли? Да, бе, това водостойчиво. Това до половин час под вода. Ето, гледайте, приятели, натапяте си ги. И сега пчелите си бягат. Ето, вижте, те си отиват. Надявам се. Това никога не какво е клип без дотинг? А как ще извадим после листата от тук? Не знам, айде да правим дотинга, скъпи приятели. Лейко! Але, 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 але! Окей. Скъпи приятели. Майко, гледайте какво става. Гледайте, гледайте, гледайте. Да го изсипа ли вътре? Насладете. Малко че се поле. Ама много е горещо. Я? Врело е, не се поливай. Дай малко да киплим вътре. Сега уж, скъпи приятели, трябва да се разкарат пчелите. Те измириса чудесно. Но сега, мамо, молявам те, пази ме. Да го сипа ли всичкото вътре? Или е там отгоре върху самолетчето да изпуне да се намалва? Да. Окей, скъпи приятели, ето как и да си пукате и самолетчето. Водното, айде сега е време за една дължина под вода. Ето там има... Скъпи приятели, водата е чудесна, адски студена. Никога не правете това вкъщи, не че имате толкова голям басейн толкова рано. Ма какво занимавам с тези стойки? Аз нали съм професионалист. Извинете ме, ако не ме чувате заради водата, която е влезла в говорител, а просто трябва да се чека си изсъхвам. Аз съм един олигофрен. Да, господи. Първо вземете това. Добре. И сега, скъпи приятели, е време да ви да се гумуркаме. Ето. Ето, ви се отапяте. Здравейте. И Миша. Мале, как се треснах газа? Приятели, никога не го правете това вкъщи. Сега обаче е време за шоуто. Да, ще си го изтискам цялото по лицето. Да, знам, не ми пишете в коментарите, че съм безакълен. А, не работи. А, работи! Къде е пчелата? Не знам, избяга. Към малко на гърба. Работи ли? Приятели, това май работи. Сега госпожа оператор е от това червено копче, като ви каже шест. Като им каже чао, ще спрете от това, но аз ще ви кажа кога. Така, елата по-близко. Сега ще ви покажа, скъпи приятели. Дали един... Ама според мен е под дрехите излишно, просто един под теб. Един лайфхак, да ви покажа колко готини самолетчи имам.